Трети ден продължава издирвателната операция на родното Черноморие след изчезването на риболовен кораб. Рано тази сутрин експерти от дирекция Морска администрация Бургас са извършили обследване на морското дъно в района на Маслен нос, където има предположение, че може да е потънал. В издирването на плавателният съд участват вертолет и катер на военноморските сили, а гранична полиция се е включила в търсенето с дронове и още един катер. Доброволци продължават да обхождат плажове и труднодостъпни скалисти брегове с надежди да открият следа.